Здравейте, това е първи ми влог на български. Искам просто да ви окружа с едно слово за присъствието на Бога, за чудеса и знамения, за това, което Бог иска да направи в вас, за мистично измерение на славата. Както казва в Коринтияни 5 глава 13 стих, това е в Mirror Translation, словото казва, че ако сме в блажена екстаз извън ума си, то е заради Бога, защото Бог се удоволства в нашия екстаз. Ако сме трезви, това е заради вас. Обещаваме да обхождаме трезви пред вас, но вината за това нещо е в Бога, когато сме в екстаз, когато сме в блаженство. И това измерение на екстаз, в него ние влизаме в измерението на славата, в измерението общуване на лице в лице с Троицата. Това е мистично единение с Троицата. Думата мистично, може ви малко да звучи странно, или казвате, че New Age, обаче тази дума мистично принадлежи на Библията. Павел няколко пъти казва мустерион, което значи мистерия, и там е думата мистично. Също нещо, Ксенова каже, че духовно принадлежи на New Age, обаче не е така. Фактически словото казва, че в него дишаме, живеем и съществуваме. Когато сме в това състояние, ние сме в измерението на славата. Бог ни обгръща с блаженство на своя син. Чудеса и знамения лесно се случват. Искам да ви покажа нещо свръхестествено, което Господ ми е дал на един мой приятел Глен Смит. Това е скъпоценен камък, ангелски пера. Само извадя камъка. Това е бял сапфир. Много често се манифестира служението му тия неща. Ето това са перата. Появили се по времето в къща на Глен Смит. Ето това тук е камъка. Бял сапфир. Някакъв към половин карат. Физически Господ прави тия неща не за нещо друго, ами за да може да повярват тия, които не вярват, дори и хората, които са в църква и не вярват, ги прави да украси невястата. Както казва в 18 глава на 18 стих на Исаия, ето аз децата, които Господ ми дава чудеса и знамения в Израил. И ние не можем да проповядваме Евангелието без напълно да бъде манифестирано ние не можем да проявяваме напълно Евангелието без проявлението на чудеса и знамения. Както Павел каза, аз проповядах между вас напълно Евангелието с чудеса и знамения, доказателство от Святи Дух и сила. Ние не можем без това проявление на Святия Дух, което е върху нас заради Христос. На кръста се изля всичкото чудотворно присъствие на Бога. Кръвта на Исус е достатъчна за всички чудеса и знамения, всички блаженства, които бе приготвени за нас. Думата блажен, Макарио, значи повече щастлив за завиждане, толкова щастлив, че е буквално за завиждане. И Господ иска да облече църквата си с чудеса и знамения, скъпоценността на небето, с измерението на славата. Това измерение много лесно се влиза в него, само стъпка на вяра и вече си там. Като казва в Евреи, посланието, което Павел е написал, казва: пристъпих по новия живия път, като има такъв свещеник, просвещеник в небето, просвещеник на блаженство. В някои преводи, мисля, че беше не мога да се такова на английските. Пристъпваме по новия живия път, неговата кръв, през кръста завеса едната прободена път, искано сърце и пълно верност на вяра, т.е. самите небеса. Христос е самите небеса и ние седим с Него в небесни места, ние сме съразници, са погребани, са възкресени с Него в това блаженство, в това единение, това мистично единение. Господ има много по-големи неща, дори от тия, които сме виждали, сме чували. Господ приготви много велики неща за вас. Искам сега да се помоля за тия, които гледате. В името на Исус аз декларирам славата на Бога, че ви облича, че ви изпълва сега, за да извършите дело на кръста. Облича ви с екстази, с блаженство, с свята праведност, с божествен диалог на праведност, на характер, на слава, на личността на Христос. Славата не е нещо, което ние даваме на Бога, славата е самия Бог, проявлението на самия Бог, пълнотата от присъствието, пълнотата от това, което е Той. В името на Йешуа ни светим, аз декларирам върху вас чудеса и знамения, декларирам изцелението, което е в раните на Исус. Точно сега Бог си тръгва, немо си тръгва, демони си тръгват в името на Исус, защото като е славата, там няма място за тия неща, няма бедност. В името на Исус декларирам божествено снадяване върху вас. В името на Исус аз благодаря на Отец за това, което е приготвил за вас, това, което е приготвил на кръста за вас. Агнето без закона преди створението света, това древно пиянство, това отлежало вино буквално е за вас, за всички близки и далечни, това опенение от Святия Дух. В името на Исус аз декларирам върху вас това нещо. В името на Йешуа ни светим, в името на Исус, който върши чудеса.
И ви благодаря за днешния ден. Благодаря на Бог за днешния ден. Ще се видим следващата седмица. Благодаря и на всички вас, добри момчета и момичета в името на Исус. Амин.